Раз, два, три, раз, два и дясно. Ръцете на кръста обратно. 3 и 4 и кръстосано. 6, 7, 8 назад. Раз, два, 3 и 4. Сега два пъти кръстосано. Сега скок ляв, казваме скок десен. Внимание, казваме скок ляв, скок десен, как е тук. И се връщаме наляво, ще почваме раз, два, три пъти надясно. Може ли салца крачките само да ги преговорим? Само на пъти крачките. Не, те ще се четат. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Нека само това движение направим, даже може да направим нещо. Преди малко да поизчистим движенията, понеже началото ви показах просто е по елементарния начин, може да разберете. Сега имайки се преди, че време прави, повечето от вас, е хубаво да изчистим някои движения, затова движението напред шотската ръченица е по този начин. Раз, два, три. Раз, два, три. Просто има едно прожигиране, което е хубаво да се направим всеки път, когато се отива вляво или вдясно. Тоест, вдясно или вляво. Имаме раз, два, три. Раз, два, три. На третото време и къде се вдига на третото време. Само път прехвърляме тежестта от ляво на дясно и се връщаме напред. Да, точно така. Само, че хубаво трябва да се изпишат движенията, да се вижда да отчетливо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Имах цели си видяща, но това няма да бъде много трудно. Ай просто, даже на място може да направим движение. Това по същия начин. Вместо да се предвижим само на място 8 такти. Раз, два, три, раз, два и 10, два, три, ляв, три, 10, два, три, ляв, два, три. Ай усети, раз, два, три, раз, ляво, дясно, ляво. Раз, два, три, раз, два, два, три, раз. Това пружиниране него. Раз, два, три, раз, два, три. Аз там ще съм маркирал движение. Тоест не е раз, два, три, раз, два, три. Не като основното движение. Раз, два, три. Раз, два, три. Не са се прескоците. Ай още веднъж. Раз, два и десен, два, три, ляв, два, три, десен, два, три, ляв, два, три, 4, последно, 6, 7, 8. Също нещо напред. Продължаваме. Раз, два, три, два, два, три. Комбинацията следва. Кръстосано, 3, 4 назад. Раз, два, три. Точно така. 4. Сега кръстосано два пъти. Скок ляв, десен отново. Раз, два, три. Раз, два. Продължаваме. Скок ляв, скок, десен. Раз, десен. Два. Скок ляв, скок, десен. Раз, 4 пъти. Скок, ляв, скок, 10, трудно въртим. Скок, ляв, скок, финал. Тук мисля, че ще бъде ясно. 2, 3 и ляв, 10. Окей, скок, раз, 2, 3.
на 3, както тя го показва, на 3 кръг. Раз, два, три. Като това е кръг, имаме прескок. Представям за вас, още веднъж. Раз, два, три, основно на място с тая накрая, където ще заскача. След това продължаваме нататък. Скок. Между другото, ако някой му ясно, може да стане по-напред. Това обяснява на всички. Мисля, няма нещо нужно да се обяснявате, просто по-напред да ми малко по-бързо с нещата. Ако някой има желание, то да е отпред. Идеята не е тези, които знаят да са отпред, а тези, които не знаят да са отзад. Така никой нищо няма да научи. Идеята е тези, които не знаят да дойдат отпред, за да гледат по-добре. Тоест да не са пресняйте, дойдат отпред. Четвърт, 5, 6, 7 възметах. Имаме отскока. Имаме скок с двата крака. Показваме го един път. Нормално. Раз, два и скок. Ляв. Раз, два, три. На място два. Ножичка. Раз, два и скок. Ляв. На място два, три. Раз, два и раз, два. Правим още веднъж. И ще правим цялата комбинация в начало. Раз, два и скок. Ляв. Раз, два, три, раз, два и раз, два, начало. Раз, два, три, два, три, четири. Скок, това, което казахме е 6, 7, сега 8, сега. Раз, два, свърляме като сега. 2, 4, сега 5 и 6, 7 и с музика 8. Сега да почваме само финална комбинация. Раз, два, и 4 сега. Раз, два, място, скок. Сега, раз, 5. Скок, 6, 7, вършка, пак също. Място, раз, 2. Място, скок. Скок, ляв. Раз, два, раз. Скок, раз. А може да се правите преди? Раз, два, полукръгови. Раз, два, три, раз, два, три. Скок, ляв. Раз, два, два с мен, два без мен. Раз, два. Ако това пък задвижи другия път, ще се опитаме с това.
Раз, два, три. Раз, тук пак се придвижвам напред. Придвижваме се. Какво трябва да правите по? Имаме место на място. Правим. Раз, два, три. Два, три. Раз, тук е също на. Пак се постоянно се придвижваме. Само на тази част сме на място и вие се ръчте малко назад. Това си имате голямо стегане, после малко стегане, пак голямо стегане, пак се придвижвате. Я го покажи това. Само си играеш по цялото. Раз, два, три, назад. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Почна по там, сега става тук. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пак се върна. Тоест, придвижвам се много, след това само малко се върна назад, убивам даже няма какво. Айде ще репетираме. Foi